Здравейте, YouTube, това съм аз, The Gamer BG, и днес ще играя Minecraft в един много разпространен готин сервер. Мисля да играем игри. Ти какво мислиш? Моля, и ти аз играм. Добре, ние ще играем двамата и нека да потегнем към Games. Искаш ли да играем това X-Run Jungle? Добре. Аре. Чакам те пред него. И ето това е портала. Ако искате сервера, ще го сложа в описанията. Много е готино. Добре, аз съм пред това вече. Чакай. Има много играчи вътре, както виждате. По някой път жестоко лагва. Но... Алекс на джангъл ли? Да. Чакам те там. Вътре у него. И да, сега ще минаваме с този мап. Е доста труден. Е много гаден, защото... Има да се ядосване. Да, точно заради това. И така вече минах до втория чекпоинт. Нали ме чекаш, бе? Не съм никога. Вижте как лагва, не може да си сетне чекпоинт. 20 пъти го сетнах. Алекс, аз се игнах чекпоинт. Чакай. Добре. Така се разпълнах. Ето ти. И това е той няма скин като моя. Тази игра е много гадна и сигурните облаци ми пречат плюс това. И не знам как да си ги махна. Алекс, на третия чекпоинт, ти къде си? Ама човек, облаците не виждам от тях нищо. Махни ги. Как? Добре, аре на трети чекпоинт съм. Както виждате е доста труден и... Паднах. То ще се ядосва бая, така че... Алекс, няма се досве. Моля да се познавате човек. И оп, фак. Мачаки. Да ме тролва, аз съм. Не обичам да тролвам хората. Честно казвам. И то съм го тролвал. Ти ебати. И... мисля да минем този мап и ако имам още време, може да играем други игри. Те са много интересни. Майки, нали помниш оня дед го минвахме? Това не е бил края на това. Не е било края. На кое? На оня първия джъмп дед го минахме. Абе. Не е било края. Ами? Не знам, това е било нещо от края сигурно. Къде знаеш? Защото то трябва да си изпише, че ти си спечелил и такива глупости. А то не си изписан, това си изписа. Този мап е доста шибан и е много труден и почва да ме дразни. Ето, гледай! Виж, там има някакво течение надолу, се едно, че има дух. Да, знам. Майко ми. И да, сервер ми се казва Туолеги. Забавяне. Хайде бе! Админите са добри. Има много плагини. И има много игри вече, както казах. Вече не знам какво да кажа. Кажи нещо ти, бе. Майки, кажи нещо. Какво да кажа? Нямам. Да. Миналко, да си го сейвна. Да, на тебе. Мен този джъмп ми е трудно заради облаците. Както виждате, все още има облаци. Въпреки пак и дъжд почна вече. Аз съм вътре, защото да не ме вали. Пак. Само до дъжд се подходим. Пак. Вече не знам какво да правя. С този джъмп много дразни. Това е на Алекс. Дразни ме, човек! Трябва да си пусна музика на дух. Ядохме! Ти само за ядене мислиш, бе.
Риба няма, не ви дадем шоколад и вино яхме. Шоколад? Да! Ние ядохме! Това ме дразни. И вече ще го мина, отпадахме и този. Аре, моля те минавай. Добре. Седни. Аз. Това е... И да, това е доста лесно. И да, ето сега тук ще падна. И хоп, ето долу съм. Тук пада и през тази дупка. Хоп, айде. Сега минаваш и тук. Аз ще го минавам от друго место, майде. Фак. Не стана. Добре, нека да опитам да пак. Така. Това сега да скочим. Ага, не става, бе. Али сега го минах. Знам, аз се опитвам по един труден начин. И ще така. Окей. Сега това с ограта е много лесно. Мисля, че няма да падна. И да, не паднах. И сега това е много лесно. Просто не се засилиш и супер лесно е. И ето това в момента се пише в Facebook, така че ме дразни. Аз ти си писал, дразни ме този силен звук. Не мога го минам. Ай, минава го вече. Тролер такъв. Къде си, бе? При тебе съм, къде съм? Алекса, има да се ядосваме с това. По-точно ти, аз не. Фак, много съм зле човек. Паднах. И аз. Въпреки мапа да е много труден, ние го минаваме. Той даже не е гледай. Вика се. Добре. Много се вкарва емоциите в игрите. Чувам някакви декти чуто отвънка. Fuck motherfuckers. Motherfuckers kakudus. И стигнах до четвъртия чекпоинт и даваме пак. Но силно, защото не можах да го сейвна. И да... След малко мисля да спирам. Не знам. Защото този мап ще го минаваме много време и тук има крипа, който умре. И тук обаче бъга. Това просто са най-ужасните стълби. Супер гадно. Това по него минава като един час. Алекс, паднах ти. Не, аз вече съм на стълбите. Така, не за мен доста лесно това, защото аз съм го минавал 1000 пъти. Но да, сега ще умирам, защото не съм си научил толкова добре. Имаше някакъв идиот, трябваше да го бутна. Това не мога да мине джампа. Малко ми стара. Много мразя това. Аре ти идвай, бе. Трябва да минават само клек.